бас. Сега ще видим водопада с S17. Виж колко е красиво. Виж водопадчето. Ето го. Да. Ето го водопада. Много е красиво. Вау. Виждаш ли? Колко красиво. Тези бутони са мъщина си. Давай, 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 давай. Ще от тази страна да го видим малко. О, скри се. Може да видим от тази страна нещо. Виждаш ли? Да, и сега. Да. Ще си го снима. Да, снимахме. Къде се намира това? В Брем Гартен Обердорф. Брем Гартен Обердорф.